Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играем Rocket League и пичове. Започваме с първият матч. Искам да ви кажа, че си потренирах и се научих на доста неща. Така че ще е яко ако днес започна да ги прилагам, нали, ще ми е малко трудно в началото, защото все още не съм свикнал толкова добре да скачам, да правя простотичиците, които трябва да правя, но обикновено не ги правя, защото не ги мога. Оу, да! Поне започвам с гол, това е важното. Нека видим повторение. Тук просто я изпомпах с буста. Научих джъмповете, научих тия роловете на страни и мисля, че вече няма нещо, което да не знае. Топа дефендинг вика нашия. Така. Буст, не, чакай! Вземи го. Така. Трябва да си запазим предината, пускаме с силвари. Или даже те са бронзове, не знам. Последния път имаше един. Не го оцелих. А, мале! Ужас, ужас! Те тия са големи ретарди. Вау. Аз си мислих, че аз не мога да играя. Да, махнем от тука. Давай! Добре, гол! Те нямат никой на врата! Така ще е изи. Ще им напълним кошчетата. Виждате, аз гледам да играя малко по-отзад. Както казах, научих се да джъмпвам. И ай сега ще ви покажа. Да видите, че съм се научил, а не само така да казвам. Защото не съм направил нито един джъмп до сега, да е. Опа, ланга! Е, горе-долу нещо. Тук. Ще ми свикна. Просто няма как да стане толкова бързо. Ай, далеч съм. Нека ми дойде такава удобна да я напипам от въздуха, мале. Това го искам от много време. А, пак. Обърнах се. Е, сега. Е, топа нашия напипа. Леле, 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 леле. Добре. Тука не стана работата. Псуват такива. И какво като? Ето сега. Топката ще се плъзне. И аз я вкарах. Дем! Как ня вкарах? Ужас. Аз я центрирах. После аз я бих. Няма, много съм напред. Нищо да я водим 2 на 0. Гол! Бум! Всички сме с по един гол. Леле, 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 леле. Тия срещу нас не знаят какво става. Как я хлъзна само. Колко мазно. Едвам, едвам. Ама нищо да е. Гола си е гол. Ок, искам аз първо да я цепна. Искам аз първо. Ииии, много са бързи. Леле, леле, лекичко е, приятелче, лекичко. Къде се дъхаш? Така или иначе губиш. И той нещо ги умее. Ама, лекичко така, опа! Не бързай. А, вземи го пред очите, fuck you! И другия ми взе. Трябваше да бусна. Нищо да е 3 на 1. Найшот, само това ли знаете? Само найшот, аз тия не ги знам команди. А, ето го, найшот. Ужас. Йей, our team had a shot. А, браво. Има тударче. Пак не се опита да ми го вземе. Ох, обърках посоката. Пичове, да не си правим бабки, защото ще вкарат точно един и става много напечено тогава. Нали зна... Ей, дем! Ето сега, ето сега, айде! Айде, бой, бой! Бой, бой! Довиждане! Два гола от моя страна! Една асистенция. Прекрасно, да си остана гол майстор на матча. То друго нищо не правя, освен да вкарвам. Първия, аз си го вкарах, не знам. How the fuck these teams are balanced? Еми не знам.
Явно някой ги е бусал или ми е вързал. Леле. Леле. Комбо, ломбо. Комбо, ломбо, чакай, чакай. Ох, добре. Не се получи. О! О! Фак! Твърде силно. А, защо отскочих, бе? Обърках копчето, дем. Ужас. Нищо да е. Айде! Тук добре я закачих иначе. Горе-долу. Става. Браво, бе! Айде, хетрик! Дай хел! Първи ми хеттик в онлайна. Перфект! 5-1! Направо красота! Няма как да стане по-хубаво. Дефендинг. Чакай бе, брат! Защо ние да дефендваме, като ние ги размазваме? Давай да бутаме колкото можем повече. О, буста не взех. Леле, край в караха ни. Найс фейл! Тема по двама я бутат. Гледай колко нагло ме бута. Чай си взема буст аз. Изкарайте топката! Кетчуп! Абе то да не е българин, кетчуп! Не знам. Може. Ето ги. Аха, окей. Това е кул чата. Сега го набарах. А, 5-2. First touch, не пипай. О, фак, нямам бузче. Ще взема от тия мъничките. Топката се връща и... оу, как я напипа. Браво, бе. И аз минах най-отдолу. С най-много голи най-отдолу. Той има 7 удара. Те 200 точки са му само от ударите. Баси пича. Кога успява да прави 7 удара, бе? Не! Мале, къде я извади на там? Къде е буста? Давай, изпомпай напред! Изпомпай! Не му давай да тупка! Ааа! Не! Съвсем малко по-рано да бях дал буста и... Еми! Аз съм човека с головете. Чай, къде съм аз? 4 удара, 3 гола! Вау, каква успеваемост! Столу? Силвари? Яко! Добре, пичове, започваме втория матч. Това е моят отборче. Господин Псайнет и това пингвинче. Надявам се да свършим добра работа. О, първи 10 точки за мен! Леле мале! Добре, че той не обсели вратата. Абе, пичове! Няма да е зле да разкараме топката от тука. Кво ще кажете? А така. Стига била пред нашото, нека малко пред тяхното. Ама как бутат нагло. Давай, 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 само я извадете. Само я извадете. Ха-ха. Къде тръгна, бе, бро? Къде тръгна? Айде! Гол! Не! Айде! Ужас! Разкарайте от тука! Леле, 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 леле! Леле, мале! Потрес! Как им я дарох само... Е, тоя пич прескочи вратата. Тоя прескочи живота, всичко живо. Ти не мога да я оцелят. Трябва да я скарам от тук. О, добре. Обаче имат човек отзад. Имат, имат. И аз седа и той там седи. Аха, ето сега. Браво, бе! Леле, мале, откъде извадиха? Чайте да я разкарам от тук, че не се знае какво ще стане.
Ох, аз много хубаво я извадих, то че пред вратата ще падне. Добре. Е, сега някой да напипа там. Браво! Лили, града! Мале, пичове, нещо нямаме късмет. Ох, къде влязох аз? Маскари се от тука! Да не си пипнал. И гледайте как назад на бута даже. Разкарай! И тука ни пометоха. Фак. Нищо да нищо. Един гол. Айде да е само този наш отбор не скипва. Топа нашия веднага се изстрелва. Еба си от качалката. Можех да я фрасна тая. Трябваше по-рано да скоча обаче. Ето сега. Сега пич. Да тупна още веднъж. Айде да я удари. Някой да удари. Дем. Защо никой няма? Давайте натам. Аз я разкарах, ама... Леле, какви простоти правим. Добре. Това нашия да засече. Да я махна от тука, ако мога. Давайте. Не. Ето сега нямам буст обаче, нямам буст. Трябва ми буст. Минута и нещо става, пичове. Нямаме много време. Само един гол. О да. Ей не. О не. Леле, ще паде във вратата, пичове. Край. Тая откъде ня вкара, направо ми е жалба гледам. Гледайте откъде. Леле. Бях твърде напред. Добре, ти отзад трябваше само да скочиш на... О, боже мой. Той е бут на другия. Бастардс. Ох, тука избързах. Той матч няма да го бъде. Е, вкарах още един. Приключихме. Напълниха ни кочетата бързо. Май ме постан точно в грешна дивизия сега. Най-ново ако ме поставил с голд или тия силвър тройките. Не. Аз не се предавам. Макар и да загубим, никога пичове. Никога не се предавайте. Е, освен ако някой не лефне де. Оф, как ме бут намазно. То тия малко им върза де. Добре, че ми оцелиха вратата. Разкарам топката от тука. Ай сега някой не напипа. Излагат се. Нямаше сила в този моя удар. И айде те! Леле. Та леко е засякох. Малко! Поне един почетен гол! Колкото да не сме капо. Е, няма да извадат. Нещо. Матч не беше нашия матч. Нещо и с отборниците и като цяло абсурдно нищо не направихме. Да, има голд. Голд единичка. Е! Аз съм на дъното, но какво да направя? Пичо, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви хареса, ако така мога да охресте, да оставите при коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Благодаря, че гледахте. Бай-бай!